Продължаваме с новините от хай-тек сектора с главния редактор на Investor BG, Бойче Попов. Включваме го. Бойо, здравей! Здравей, Живе! С тази сутрин, като акцент. Започваме, разбира се, с Amazon, новата ера в Amazon. След като вчера, както знаете нашите зрители, основателят Джеф Безос се оттегли от пост изпълнителен директор, предавайки управлението на концерна, докато компанията се ориентира в предизвикателствата на един свят, който се бори за излизане от пандемията с коронавируса. Анди Джаси, който ръководеше бизнеса с изчислителни облаци на Amazon, заменя Безос в една промяна, която компанията обяви още през февруари, разбира се. Безос, който е най-големият акционер в Амазон, с дялна стойност около 180 милиарда долара, все още ще държи властта над компанията, която започна да изгражда от гаража си в Сиатъл през 1995 година. Той поема ролята на изпълнителен председател, който планира да се съсредоточи върху нови продукти и инициативи. Джаси, който пък поема ръководството на компания на стойност 1 трилион и 700 милиарда долара, компания, която се възстановява значително от пандемията и успя да удари печалбата си през първото тримесечие на 2021 година, като отчита рекордни приходи, тъй като клиентите стават все по-зависими от онлайн пазаруването. В същото време обаче не всичко е толкова розово. Разбира се, Amazon се сблъсква с активизъм от страна на неспокойните служители, точно както и бързото икономическо възстановяване в момента предизвиква криза на пазара на труда, при която търговци на дребно, производители и други компании се конкурират за работници с по-високи облаги, с по-високи заплати и други облаги. В крайна сметка, нека припомним, компанията успя да се справи, да надвие в рамките на опита на работници в склад на Алабама да се обединят в профсъюз по-рано тази година, но пък се сблъсква с, може би, по-страшно предизвикателство, тъй като една голяма организация, International Brotherhood of Teamsters, предприема по-широки усилия за обединяване на служителите на Amazon в един голям профсъюз. В публикация в корпоративния блог по-рано през годината Безос обяви, че планира да отдели повече време за странични проекти, включително за компанията си за изследване на космоса Blue Origin, своите благотворителни инициативи и надзора на The Washington Post, който той също притежава. Но първо, най-богатият в света по оценка на Forbes човек ще изпълни детската си мечта за пътуване в космоса. 57-годишният Безос ще излети в космоса след броени дни на 20 юли, когато Blue Origin осъществи първия си полет с екипаж, като заведе при звездите и по-малко си брат Марк, както един инвеститор и един пожарникар-доброволец. Джаси, който пък е в Амазон от 1997 година, т.е. почти от самото основаване, управляваше в последно време бизнеса с изчислителни облачни изчисления, изчислителните облаци, който захранва, например, сайта за видеостриминг Netflix. И много други компании, разбира се, което пък го прави един от най-печелившите бизнеси на Amazon. Сред предизвикателствата пред Джаси, освен това, което споменах за профсъюзните напани на служителите, са, разбира се, и нарастващите призиви за по-строго регулиране на технологичните гиганти. Доклад от Съдебната комисия на Конгрес от октомври миналата година призова за евентуално разбиване на Amazon, разбира се, и на други технологични концерни, което би затруднило и придобиването на компании и би наложило нови правила за защита на конкуренцията. Не знаем как ще се отрази промяната на фондовия пазар. Вероятно няма да се отрази много. Вчера беше неработен ден за американските борси, така че днес ще бъде първият търговски ден, в който ще видим реакцията на инвеститорите. Но, както казах, едва ли ще бъде голямата, и като промяната, в крайна сметка, е очаквана. Следим развитието и по един друг казус. Пекин с опити да спре IPO-то на Didi. Какво се случва? Да, точно така. Оказва се, че всъщност Didi е била на косъм от съдбата на Ant Group, а именно спиране на IPO
потребители. Първичното публично предлагане вече е факт от средата на миналата седмица. Всъщност един ден преди Китайската комунистическа партия да отпразнува тържествено 100 годишнината от основаването си, но седмици преди Didi Global да стане публична компания, китайският надзорен орган по киберсигурност е предложил китайският гигант да отложи първичното си публично предлагане и го е призовал да извърши задълбочена самопроверка на своята мрежова сигурност. Така поне твърди Wall Street Journal, като се позовава на запознати източници. За Didi обаче подобно чакане би било твърде проблематично, а при липсата на категорична заповед да осъществи влизането си, тя продължила с плана си за IPO-то. Всъщност тя беше изправена пред натиск от инвеститори, за да направи листване, след като набра милиарди долари от известни рискови капиталисти и завърши предварителното изложение, така нареченото roadshow, за броени дни през юни, много по-кратко, отколкото типичните инвестиционни представения, правени от китайски фирми. Листването набра в крайна сметка 4 милиарда и 400 милиона долара, което го прави най-голямата продажба на акции от страна на китайска компания от IPO-то на Alibaba Group Holding през 2014 година. И въпреки това в Пекин служители, особено тези от администрацията на киберпространството на Китай, остават предпазливи по отношение на данните на компанията, които потенциално биха могли да попаднат в чужди ръце в резултат на по-широко публично оповестяване, свързано с листването в Съединените щати. Администрацията за киберпространството изчака само ден след голямото политическо събитие, т.е. от знаменуването на 100 годишнината на Китайската комунистическа партия в четвъртък и на следващия ден, т.е. в петък, нанесе 1-2 удара на компанията. Първо в петък започна собствен преглед на киберсигурността в Didi и блокира приложението на компанията от възможността за приемане на нови потребители, а в неделя нареди на магазините за мобилни приложения да изтеглят Didi от сайтовете си. А тези внезапни регулаторни действия изненадаха инвеститорите там няколко дни след IPO-то на компанията и те предполагат, че защитата на националната сигурност всъщност е по-важна за Китай от амбициите на страната, китайските корпорации да станат глобални. Пекин едва ли ще отстъпи, твърди Wall Street Journal, дори ако неговите регулаторни действия рискуват способността на китайските фирми да ухажват и да привличат международни инвеститори. Така че със сигурност ще следим какво ще се случи и с този регулаторен натиск над Didi, но и не само на тази компания. Много ти благодаря за тези акценти. Всички новини от света на технологиите ще намерите в сайта InvestorBay.